Позволи ми да кажа две-три думи само за България. Така. Все пак обещахте ми да ме изслушате и на тая тема. Значи България е на Имаме дъното. 3 минути. Да, България е на дъното от всякъде, не е държава, отдавна е безстопанствена територия. По времето на Живков имаше ужасни правила. Казармени, съветски, диктаторски, но имаше и някои добри правила, като например криминалната престъпност. Беше овладяна жестоко. Политически затворници имаше, това беше безобразие. Но криминалната престъпност беше сривана от дъното. Сега тя вълнее с пълна сила. На дъното сме във всяко отношение. Слушай ма, 550 хиляди неграмотни хора, 460 хиляди безработни хора, 120 хиляди българи умират годишно. Само 63 хиляди души се раждат. Чудовищна, безнаказана престъпност от една страна. Никакво производство. Никакво. Ние сме само търговска страна. Ние вече не сме. Да, изходя каква. Няма тая политическа класа и четирите партии. Не вярвам вече и на четирите. Трябва да дойдат съвършено нови хора, които не са участвали в властта, големи експерти в различните области на живота. Не, глупости. Какъв Бареков? Какъв Бареков? Той беше най-голям цензор. Не слушаш. Аз съм го казвал в 10 телевизии това. Хора, учени, големи, които имат голям административен опит. Мога да кажа генерал Тонев, не можеш да кажеш нищо. Професор Ваню Митев на Медицинския университет. 30 секунди, професоре, като планта на всичко. Други експерти големи, с авторитет, не нацапани. В науката има и корумпирани хора, но науката е свързана с повече идеализъм. Там има и чисти хора, идеалисти, и експерти, и с по-висок морал, и с административен организационен замах. Само те може да оправят България. Ако не дойде такава нова партия от експерти, България загива.